Здравейте, аз днес се чувствам, като че ли съм се върнал във времето обратно в първия и си ми казах как тихо стана изведнъж. Днеска ще видим изключително иновативен и много раздвижващ начин, който буквално кара математиката да се оживи в класната стая. Заповядайте и вижте какво се случва тук. Искам да ви запозная с Кирил Русев, който всъщност създаде играта, която виждаме днес. Здрасти, Кирил. Здравейте. Какво си спомняш ти от твоето детство, от твой първи клас? Как беше по-различно от това, което виждаме днес тук? Аз не си спомням много, но си спомням, че беше много интересно и с голямо желание бях отил в училище. Сега нещата са много по-различни и децата са много по-различни от това, което и аз бях като ученик. И всъщност какво породи твоето желание да направиш тази игра? Ние се занимаваме от няколко години с образование, с различни проекти и виждаме децата, виждаме промяната при тях и колко много се радват дори от най-малкото нещо, което е свързано с компютри. Вярвам, че всеки родител го вижда това нещо, когато му хване телефона. И смятаме, че информационните технологии имат своето място в класната стая и ако се използват по правилния начин, могат наистина да помогнат на децата, за да им бъде по-интересно. Колко време използвате тази игра в класа? Лично аз ли? Да. В този клас я използвам от началото на учебната година, а иначе миналата година се записах на пилотното обучение и всъщност съм един от първите учители, които използват джампидо в класната стая, но тогава моите деца бяха 4-ти клас, естествено там беше уникално, защото емоциите бяха различни. Имах леки съмнения как ще протече в първи клас, но тези деца още с първи урок разбраха за какво иде реч, просто защото иновациите са им заложени генетично. Аз честно казвам съм изключително впечатлен, защото емоцията, реакцията на децата някакси оживява това, което се разказва тук. Хубавото на този вид математика е, че тя ги кара да мислят, движейки се и да се движат, мислейки, което не може да се постигне, докато оцветяват и докато решават стандартния тип задачи. Не учениците трябва да се нагаждат към учителите, а учителите да се адаптират към учениците. Всяко ново поколение носи нещо ново със себе си. Тези деца носят иновациите със себе си. Те могат да работят на тъчскрин още от бебета, което означава, че ако ние искаме добри резултати, ние трябва да ги сложим в подходящата за тях среда. Те така се чувстват в свои води. И смятам, че ако това нещо се заложи не като СИП, както ние сега го правим, за да можем да работим редовно и системно, ако това нещо се заложи в образователната система за сметка на други остарели методи, нещата ще тръгнат. Как го създаде? Какъв беше процесът? Защото все пак трябва да има много знание вложено в това педагогически. Имаше ли съветници? Да, с екип, по който работихме по този проект. Ние започнахме 3 човека, когато стартирахме проекта. Аз, моя брат и Никола Косев. Работейки по този проект, ние имахме различни помощници, учители. За нас беше много важно да влезем в истинските класни стаи и да тестваме с самите деца, да получим обратната връзка от учителите. Каква е тази обратна връзка за сега? Обратната връзка наистина е страхотна. До момента има около 45 училища в България, които са присъединили от началото на учебната година. Една от причините, преди което спряхме на математиката като първи предмет, вече той е един предмет, който е като език, на който всички говорим. И вече има над 100 училища в Турция, имаме партньори в Литва, сега започваме с доста интересни вериги в САЩ. И идеята този проект да стане не само един български проект, а да се разпространи в целия свят. Да ви питам, харесва ли ви тази игра? По-лесно ли се учи математика така? Искате ли в други предмети да се приложи това? Супер, давайте успех. Човек като чуе за математика си представя съвсем различни неща. Не си представя, че може да кляка, да скача и да рита, за да решава задачи. Ако трябва да сме честни, движението са все по-голяма рядкост в днешната класна стая и за днешните деца. Това по един интересен начин смятаме, че комбинираме няколко неща, които са много естествени за децата. Ние сме тези, които трябва да следваме децата, не те да следват нас. Ние трябва да ги учим на нещата за живота, а не просто да четем и да преподаваме от учебниците, които са твърде остаряли. И това е един начин да се направи. Абсолютно, категорично.
След това се чувствам изключително раздвижен. Отново съм толкова впечатлен от енергията и желанието на децата активно да се включат в един сравнително труден предмет като математика. Вижда се, че децата много хубаво се вдъхновяват в нещо по това, че могат да го пробват по съвсем различен начин. Наистина призовавам повече от нас да си отворят очите и да видят различни начини, по които може да гледаме на неща, които сме свикнали, като математиката.